Така, нека да започна с следната игра. До мен са шампионите в групата хип-хоп формация. Балет, нали не греша? Формация, да, и балет Формация. има в категорията. Да, всъщност да го отпишем балет, нали? Еми да. Тук не са балет. Ще ме прощаш, Кристофър, обаче ще ти го открадна. Аре, беге. Добре, до мен са VS Dance. Аз много добре ги познавам, знам кои са и знам на какво са способни, но ще оставя хореографа, нали така да го нарека? Да, но не съм само аз хореограф, всеки един открито е творец. Добре, и откривател на VS Dance, нали? Да, Също. да. Нейно величество, нека тя да каже какво. Какво точно искаш да кажеш? Да се опишеш с две думи, ти, твоя отбор и как се чувствате най-вече? Ние сме много изненадани, развълнувани, мотивирани и още по-сплотени. А кои сме ние? Ние сме танцово общество, ученици, професионални танцори, занимаваме се с хип-хоп, живеем хип-хоп. Кажете и вие, как чувствате, какво чувствате за VS Dance? Я чакайте. На 3 всички заедно кажете нещо, какво чувствате. 1, 2, 3. Любов! Яко бачкане. Чувствам яко бачкане. Ти имаш ли нещо да добавиш? Да, искам да попитам как се чувствате след като разбрах, че спечелихте в тази категория. Аз казах за себе си, нека и другите кажат. Как се чувствате? Аз съм Виктория Танасова, Смолови ме наричат. Аз чувствам идеално. Мисля, наистина, това е едно страхотно признание. Аз също се чувствам добре. Какво? Аз също се чувствам добре. Радвам се. Сега е твой ред. Аз съм Кристин Петринска Чики и се чувствам много щастлива и не мога да си държа емоциите от щастие. Чудесно, поздравления. Следващия. Аз съм Лазар Карпачев Лазо. Как се чувствам ли? Ами, чувствам се така, както се чувства всеки с най-близките си хора, които бачка всеки ден, поти се всеки ден, споделя една и съща мечта всеки ден. Така че няма значение дали спечелихме или не. Ние сме това, което сме и това е най-голямото признание, което можеш да получим. За едно семейство това е най-голямото, нали? Аз съм Дани. Чувствам се идеално, защото това са едни много яки хора, с които работим и е супер лудница през цялото време, независимо дали се потим в залата или печелим награди. Добре. Много добре. Аз искам да ви пожелая... Искам да ви пожелая да бъдете винаги така едно сплотено семейство, защото вие сте семейство, да продължавате да радвате все така нашите сърца и нашите души и винаги да бъдете най-добрите. Благодаря. А също и аз искам да добавя, нали, освен да продължавате напред и нагоре с стиснати умруци, защото животът е тежък, трябва да се стиснат умруците здраво. И така, ние спечелихме също на първа награда, вие спечелихте. До година ви го пожелавам двойно. Да. Трябва да ви пробваме, освен на едно батълче, няма начин. Няма начин. Да видим кои сте. Следващото организирано парти в Ялта ще бъде бата между VS Dance и Ексеничи Крил. Каза ли го? Казах го! Айде го. Тръгваме на бибоинг уроци, за да ги себим. Не, остава. Така, благодаря ви много. Пожелавам ви още един път успех и много щастие. Благодаря.